Атила е немския му прякор, а Витохол е неговото истинско име. Правят се опити да се превежда. Лингвистиката, ние археолозите така внимаваме с нея, защото тя е една много трудна дисциплина. Палеолингвистиката е много сериозен въпрос, но има мнения, бих казал интересни, защото имат и археологическо отражение, че става дума за значението на името сина на сърната. Защо сърната? Да, това е Витохол, да. Ами, сърната първо присъства в безбой. Сърната и елена са тотемни животни, да ги наречем така, надарени със специална сила и те присъстват в кръга на масовите народни епиграфски и други изображения, т.е. пишат нещо, драскат, рисуват еленчета, сърнички, но по-важно, в 6 век 4-5 извора има, които повтарят една и съща легенда, как българите всъщност нападнали готите на изток, се намирали от Азовско море, минали на запад и това станало, защото българските ловци преследвали една сърна. И всички тези данни правят тази хипотеза за сина на сърната доста достоверна. Ние не можем да кажем със сигурност, но това е една достоверна хипотеза. А и не случайно толкова популярна и бих казал даже харесвана много. Ами вижте, тя е единствената солидна хипотеза на масата в момента. Ако се появи друга, ще я коментираме, но както за Зиези сарматския вожд е единствената сериозна хипотеза на масата, по същия начин този Авитохол Атила е единственото предложение как да разшифроваме този пъзъл. А в автентичността на нашия паметник, на именника на българските владетели, няма никакво съмнение.